сме на лов за гъска или поне ще опитаме да проведем лов за гъска. Отново сме с момчетата, които сами си правят свирки, сами се научили да свирят и няма нищо по-добро като звукова премамка от това, което произвеждат те. Ще чакаме гъските или прелета на гъските от езеро Мандран. Предния път бяхме от езеро Вая. За първи път идваме тук, опитахме се да се ориентираме по някакви описания. Първи на наши колеги, след това от изпражнения гъси по нивите. Намираме такива, височини ни трябват и разставяме гъските. Изгрява се малко и ще чакаме прелета. Отново ще ловуваме в ясен и почти безветрен ден, поне така започва утрото. Някакви привалявания прогнозират синоптиците, да видим. Избрали сме високо място, езерото е на около 12-15 км от нас. Може би далечата се вижда, то все още не е достатъчно, няма достатъчно светлина за да го видите. Разчитаме на това да ги примамим, но и разчитаме на това, че предвид високото място те ще летят по-ниско. Наредили сме 50 на мирата, 60 на свирки и да започваме лова. Започна прелета, мина едно ято, но не бяхме готови, така оправихме си укритията и изглежда ни видя и ни заобиколи. Но вече сме тихи и чакаме гъски. Отдолу в близо до езерото се чуват изстрели, канонада изстрели. Започват ги още от първия защитен вал. Очевидно тръгват да летят, излизат. Намираме се в ловището на село Росокастро, с границата към равния добре. Сутринта в тъмното не можахме много да се ориентираме от пътя, къде точно да се настаниме. Сега застанахме на една нива, която е по-висока, духа вятър хубав. Първите гъски се дигнаха и отидаха посока към селото. Минаха горе-долу близко, но не бяха за стрелба. И сега чакаме да видим дали ще върват от тук или ще се наложи да се местим. Да търсим къде кацат. И се надявам, че днес ще направим хубав лов и да имаме по някой стрелна гъска. Колеги, използваме гримове за маскиране, защото е по-удобно от маските. Обикновено лицето, като особено хубаво времето, много се вижда. Наши две ета, току-що виждам, едното тръгва от мандрата и едното от ваята. Надявам се, че идват насам. И идеята е лицето да не ти свети, защото това е една от първите части, които се вижда, когато погледаш към дивича. И затова го маскираме. И аз използвам някакви гримове тук. Надявам се, че ще помогнат гъските тръгват. Значи това ято идва от ваята се дигна, премина през полето на Долно езеро, Полски извор и в момента влиза към Росокастро. Малко минава под нас, под мюретата. Добре, просто.
Тръгва да кацат. Обаче държат дистанция. Тия гъски дойдаха точно от равнинството долу. Хубаво минаха така, обаче не ставаха за изстрели. Направиха едно лонче за кацане, но нещо явно не им хареса нивата. Долу въртят. Отзад. Даже една единична идва тук. Това е, че поне се вижда, че влиза. Сега ще видим къде ще се местим. Върви много гъска. Ей, къде върта долу. Идва те, клякай, клякай. Да, клякай, клякай. Високо са, идват тук те. Е, отдолу глед какво гъска. Е, сега тръгна баш гъската. Е, сега. Мале, не е страшно. Небето черно. Само, че къде ще кацва. Те, виж, имам, трябва да издигаш пръща. Сега да се изпече прелите и се местим. Е, отзад тръгва други. Отдолу и на други. В 8 без 10 цялото не бе почернял гъска. В момента все още върви високо и не прави опити да каца. Никъде не я виждам да каца. В момента само кръжи и върви. Просто е страшно. В момента, както виждате колеги, има много голямо движение на гъски. По-голямата част идват от баята, от към долно езеро. И през полски извор минават горе през високото ефлино в Носокастро. Но все още не виждам къде избира на каца гъската. Само върти, върви, високо държи дистанции и се насочва виж към селото всичко за време. Е там в долната част. Коя нива се е харесала, в момента все още не може да видим. Радостното за момента е, че има много гъска и прави прелет. Сега друг е въпросът дали ще може да изложим нещо и да свалиме неистрално разстояние. Времето пак е хубаво, слънчево. Уж го даваха дъжд и лошо време, ама нещо за сега не е така. Това са пара
зад селото. Трябва да събираме докато е верен. Кире, гледаш къде кацата? Няма, няма, тук няма да направим работа. Сибирки, бе, човек. Сибирки са, така си мисли, че не са. Сибирки са ишко бързо ли тъде? Къде са уния тополи, първото завърташе там. Зад тополите. Не знам обаче там как стоят нещата, въпрос с пътя. Дали има пътя там? Да, тия всяко... Пеша вижда какво разпия не става. Те минавата, но тук се плащат пояса. Пояса ги плаши. Тя се изнесе, тя няма да остане. Тя ще върви така, ще върви към Трояново. Ей, оттатък от към Равнец, към Трояново върви друга гъска. Тя ще върти сега с цялото поля тук. И всичките местности. Верно, че минава по-късното. Да. Там правеше... Тук сега дето завърташе там, не знам защо не касна или има касна, не може. Е, тук други. И всичкото върви там. Не знам, на разузнаване ли да тръгнем? А, направо отиваме някъде по-хубаво място да видиме. Ама его, тя сега всичката се изнася нататък. Значи това е... Ей, там е стария път за Трояново. Ей, къде върти. Да вземем да отидем там, Абойчев. Стария път за Трояново, къде фанахме на един, там също имаше един ниви. Гледай сега върви всичката гъска натам. Пак е Русокастро. Русокастро, то Русокастро. Ей, къде върти сега. Тук назад. А пак тя се дигнала тук и за мен. Ей, отдолу обаче има много гъска. Тя ще върти постоянно сега. Но тая нива не я харесва и това пое се притеснява. Ей, върви надолу всичката гъска. Освен да не губим време да заминаваме там. Файдата като се изнася и като минава тук, обаче като не може да такова. Тя ще върти, тя сега ще върти високо. Защото него сега почна да се връща. Те няма да остават днеска цял ден. Тя ще върти цял ден, защото няма да остават. Днеска всичко живо е излезало. И другия вариант е тук по-долу да измислим нещо. Виж как се обажда? Чуваш ли? Его, виж, пуска крилата. Много са високо обаче. Те гъските са така. Е, са всичката върви надолу. Значи имайте на предвид, че там където са уния тополи, ей, къде са, не са много далече, поне видях, че направиха лоните да кацат. Там мисля, че няма никой. Само, че как е пътя до там, не знам. Мястото не го оцелихме днеска. Първият опит беше грешен. Мислехме, че нивата е хубава на високо. Обаче се оказа, че сгрешихме, гъските върват долу. И сега се налага да се изместим, да направим втори опит. Да видим дали ще оцелим място. Субтитры сделал DimaTorzok.
Чуйте ми ги. Чуйте пак. След доста проучване на района, бай Ван Стаматов, Господ здраве да му дава нашия домакин, ни каза за няколко, ще ги наречем окопи. Това са съоръжения, поли ремонтирани или тук разрушаване, няма представа. На едно високо място и тук се ориентирахме. Има някакъв прелет над нас, много високо, много ясно и много високо лицата. Гъските обаче ще се стараем да привлечем някакво внимание към нашите примамки, изкуствени звукове. Предвид ясното време и разстоянията, на които лети гъската, сме сложили най-далекобойните шокове. И сме се снаряжили с най-далекобойни припаси изобщо. Но все пак никой от тук присъстващите не си позволява да стреля на гъски, които летят над 50-60 метра. Доста гъска има тук. Има години, в които 400-500 хиляди гъски идват по нашите езера. Българските общо по крайбрежието. Освен по крайморските езера, знам, че домува и в язовир Малко Шарково, Овчарица. Един мой приятел твърди, че орнитолог. Твърди, че в момента тук в Бургаските езера има 160 хиляди големи белочели гъски, които са позволения вид. Твърди също, че по-голямата част от европейската популация на черноногуша гъска е, и тя е тук. В това ясно време поне няма как да сгрешим двете гъски. Черноногушата е по-малка, крака по различен начин, вижда се в неподреден строй, така разбит, с по-зачистени махове. Да. Времето е хубаво и за нас, и за гъските. Но не е за лова. Дано да я снима. Падна го. Да. Те са шмите, не мога да фърля там. Отзад въртата нещо. Колко метра са спорта? Това са много метра. Колко много е? Ми поне 100 метра има. Задата на двойка отстрани. Ох,
и това е. Може да се убиеш две гъски, три, но лъвът се прави право. Решаваме да прекратим лова, събираме меретата, полюбувахме се на изгреви, на полети на птици, дори направихме някакъв лов, отстрелихме три гъски. Времето очевидно не е много добро за лов, но с добра подготовка, с много мерета, с добро свирене и с настояване се получи някакъв лов с три гъски. Това е от нас, гледайте ни следващия път, довиждане! We'll be right back.